Ready to face the flames. A gentle voice calling from afar that lifts Chew on this! Let's play! Oh, you better bring it. spread my wings and I rise into Bless your heart. I'll curse it. and we'll be watching stars come out and soar across the canopy of night. Somebody order a knuckle sandwich? И здравейте хора, малко позабравих нещо за това. Да включа нещо за това. Не можах да поговоря на една минута, но нищо не е станало. Играй отново. Mr. Bat says hi. Konnichiwa! I love you, Mr. Bat. Hey, show some respect! Победа, без брат ми нищо да направи. Той има 0 кила, аз имам 6 кила. Една доста бърза победа направихме. За това сега ще продължавам да снимам заради кратко прекъсване, защото нещо стана отново. Обратно спирка, аз съм с Кенди. Сега напълваме. Ще видим на финала, ако стигна въобще до там. На второ място сме. Добре, аз няма да съм Кенди, ще съм някой Макси. Turbo time! Turbo time! Чакай докато натисна или там каквото е. Добре. Не се увидиха, абонирайте се в канала, оставете лайк и коментирайте, ако не съм правил нещо. Сега отиваме към... Още по-силно. Поне мърти се там, ама какво да направиш сега? Добре. Малко ще. Добре. Добре. Останаха 3. Тик е малко сладко.
Зато ми направила. Аз особено не му обръщам внимание. Тровия. Там съм го. С 15 000 карт. Ну, би проблем. Добре. Ще се видим по-късно. Добре, малко спрях шоуто да видим, ама той вече нали знае. Пишете в коментарите, ще опитам само тук. Мислех си някакъв други ден да видя, но няма. Печели бе, бате, давай. Добре, ще се видим. Явно като загубим, няма да спечелим. Загубихме както винаги. Той е хубаво, не ги пречи малко, ама може да не се чува много. Ще играем. И сега ми каза, ще бъда с... А не, то вярно, че се избираха на колегата. Ясно е било. Като изберат роли, или като се... И да бъде по-кратък. Защото никой не е. Днес го публикувах шорт сега, надявам се някой да се види. Amigo. Y están sangrando. Чаках да не го победим, но победихме. Сега да токоваме спайк. Добре, убихме леден. Легендарната домен заради Суперус. Отново Пайпър и Джуджу. Ще се видим пак на финала. Защото не ми се стремва толкова дълго за това. Загубихме. И извинете, ви се усещате за какво за кратките прекъсвания. Ако ви хареса видеото, абонирайте се за канала, оставете лайк и коментирайте, ако не съм направил нещо както трябва. И чао!